зоны. Противник сопровождает. Мы сопровождаем. Шумен ма пусна на майка си на утката. Ачо, видя ли колко са урязали сезонните награди, бе? Пах си майката, бе, човек. Едно време си взимах по 15... Да, охо, сидак играем. Его е там. Като помагах и аз от кадани. После ще види записа. Прехана. Не бе, човек, били сме и по-силни. Мы сопровождаем. Мой сад. Не е нашата игра, де. Ти само като им видиш... Противник сопровождает. Ага, както Мы каза ти... сопровождаем. Както каза ти, няма да го има еврото, ама до там сме. Поражение. Давай.